Здравейте, казвам се Владимир Стойчев, от Дупница съм. Отначало бях много скептично настроен, защото преди години бях чувал недобри отзиви за тези операции, ще се изтънява ретината и така нататък. Майка ми впоследствие ме навиза тази операция. След като видях тук, мислех си, че след две седмици ще почна чак да ми се подобрява зрението, да виждам по-добре. Още някакво час след операцията вече се чувствах перфектно. Днеска се чувствам още по-добре. Това е. Благодаря ви.